Глава 9. Новата мисия. Червената страна – крепостта на бабата. На следващия ден – залата за физически упражнения. Червената шапчица вдигаше щанга и броеше. 54, 55, 56. Беше облечена в бял потник и червено долнище от анцук. Китките й бяха стегнати с червени ленти. Въпреки че изглеждаше съвсем обикновенно физически, вдигаше без проблеми 75 килограмовата щанга. В този момент влезе Хензел. Прекъсвам ли нещо? Не, тък му свършвах. Умръзна ми. Хайде да се поразходим. Добра идея. Реши тя, избърса под таз кърпата и двамата тръгнаха да обикалят из необятните коридори на крепостта. По едно време минаха покрай един прозорец, от който видяха козлетата да съдят градинки около гробовете на джуджетата. Сигурно много им липсват. Така е. Двамата се запътиха към залата за пиршества, където бяха бабата и баронът. Те почистваха и подреждаха помещението. Като ги видя, бабата се зарадва и им предложи кекс. Не благодаря, не съм гладна. Хензел си взе парче и попита. Очаква ли се скоро нова мисия? Не, все още нищо, отвърна барона. Може би трябва да нападнем някой. Не, твърде рисковано е за момента. Ще чакаме новини от разузнаването. Възрази бабата. Да видим какво прави Гретел. Предложи червената шапчица и двамата се запътиха към оръжейната. Там Гретел сглобяваше Мини. Здрасти, сестрице! Какво правиш? На какво ти прилича, че правя? Сглобявам мини за отбраната на крепостта. Нещо другото, какво ми води насам? Просто се отбихме да си поговорим. Добре, да говорим тогава. Те поговориха половин един час, след което Хензел предложи. Да вземем да направим една игра на карти. Чудесна идея. Да, само да заровя мините. Добре, а ние отиваме да викнем бабата и барона. Всички излязоха. След малко се събраха в голямата зала. Какво ще играем? Попита Гретел. Покер, разбира се. Отвърна Хензел. Прекрасно! Възкликна баронът. Те тък му раздаваха картите, когато в стаята влязоха козлетата на вели глави. О, карти! Възкликна Крейг. Те веднага се развеселиха и седнаха да играят. По този модел прекараха още няколко дни, докато не се появи следното съобщение от генерал Котрак. Сер баба, тук генерал Котрак. Положението се закучи. Изпратете веднага отряд. Ще се срещнат с връзката в бара на хотел Априлски. Няма време за губене! Тръгвате на сутринта! Гретел, червената шапчица и Хензел се отправиха към склада с екипировката. Хензел се зае да записва, а червената шапчица ровеше из нещата. Гретел ги подреждаше в сак. Пиши лазерен часовник за свръзка. Лазерен часовник за свръзка. Картечен пистолет. Няма да ни допуснат. Дъвка с предавател. Идеално. Фенерче. Фенерче. А сандвичи? С какво искаш? Вземи спушено месо, гъби и руска салата, а също и с царевица, спанак и туршия. А да, и още с кисели краставички, люти чушки и биволско месо. Боб в пликче. Боб в пликче. Картица в шише. Не. Швейцарско ножче комбинирано. Швейцарско ножче комбинирано. Туристически дрехи. Туристически дрехи. Джобен бинокъл. Джобен бинокъл. Взеха и още куп други неща, но понеже аз и той не са ги записали на книга, и аз няма да ги озвучавам. В същото време козлетата бяха в гаража и избираха превоза. Ще вземем то Форд пикап. Предложи Джейк. Не, ще вземем Ферарито. Възрази Макс. Лут ли си? Можем да се поберем само двама в него. Скара се Крейг. Да вземем този самосвол. Предложи Спайк. Никой не му обърна внимание. Камион от Втората световна война? Замисли се Пайк. Останалите не одобриха. Може би трябва да използваме този свръхзвуков влак на магнитна възглавница? Предложи Снейк. Не, някак си не върви туристи със собствен влак. Възрази Майк. Тогава кораб. Беше следващата му идея. Но там няма море. Възразиха всички в хор. Добре, братя, да помислим. С какво най-често пътуват туристите? Размисли се Майк. Измислих го! Възкликна Крейг. Ще вземем този автобус! Не е използван от 20 години, но ще свърши работа! Страхотна идея, братко! Одобриха останалите и се качиха да го пробват. Рано сутринта, около 5:30-6, козлетата изкараха автобуса пред портата. Баронът вече чакаше там. След около 10 минути се появи червената шапчица с огромна туристическа раница, следвана от Хензел с 2 сака и Гретел с дисаги.
Като видя автобуса, Хензел възкликна. Каква е тая брахма? Изглежда сякаш не е виждала път от 15 години. 20. Възрази Снейк. Те се натовариха на автобуса.